Помни минута, помни жестокостта в минута, помни саможертвата и битките, помни храбростта и силния дух на онези, що проливаха кръвта си в името на нашето отечество. Помни, и само тя знае истината. А истината е някъде. Ние чуваме тропата го, през цяла земята мизе, с бърза конница хана спаро, вее вятъра в конските гриви, святкът копия рез разоля, византийските орди разбила, непокорният български хан, изпълнен с мъдрости слава, със славените брат се слял, една българска силна държава, на потомство той е завещал. Ние негови верни потомци, още чуваме тропата го, разгънат древни околки, литва с коня с хана спаро. Първи март бил този ден, трепетно очаква веста на юнака малката сестра, гълъбчето с болното краче, кацнал на нейните ръце. Тя прочела чудното писмо и помисля, че ми чето посветено е така, за да носи радостта. На ключете вадала погас. Матеничка, ще ти викам аз. После хубнал към брата свой, хана скоро бил той. С мартенички кичел този ден, да изсмел народа изплатен. Те от 1 март чак до сега България има на света. За българина цвят червен, знак е, че ти растеш здрав гален. А да имаш светлик сърце и че желая бялото конче. От тогава чак от днес, в този ден празнува в чест моята пославена страна. Моята България изстрадала, но горда и света една. Хан Трум, хан Омуртаг, княз Борис I, цар Симеон, цар Иван Асен II, патриарх Евтимий, велики и незабравими българи. Един народ, българският народ, който единствен света има празник на просвещение. Едни букви са творили подобие на гръцките, а други според славянската реч, правили богослужени книги на език славянски, християнското учение проповядвали и славянските деца ограмотявали. Нова славянска азбука, пътя към Божията реч. Заради това слушайте всички славяни, слушайте словото, защото от Богата гори са без книги всички народи, азбуки, веди, глаголи. Обичам те, българска реч, звук сладък най-мил туковте. То разва зваливато меч, на майстор художник в ръцете му. Обичам те, родин език, то твърд тугъв като камен, е омажен и изражетлив на мисъл на влен на дух пламен. Седете. Добре сте дошли. То е учителско място. Най-високото място в един народ. Просветителски престол. И на него не може да седне ни кесър, ни княз, ни Василевс. Ние и тук ще преседнем. При азбукарите. Език свещен на моите деди, език на мъки сторове веко, език на тая, дето не роди, за радост не за ядове отров. На теб, България свещена, покланя песен сега. На твоите рани кръв безценна, на твоята жалост и така, на твоите сълзи въздишки, на твоите страсти и теко, и на венеца мъченички, кой грее на твоята страна.
на този свят няма. Освен неистовата ми обич към тази шепа България, опустошена, ограбена, продадена и предадена. И нека не забравят простите, мъдри думи на Ботев. Тези величествени думи, пълни с вяра в борбата, с дълбок оптимизъм, обезсмъртили подвига на хилядите борци за свобода и независимост. То, с който падне в бой за свобода, той не умира. Яно, той дядо Кавала, след теб да викна запея, песни юнашки хайтушки, песни за вещи войвода, да чуят моми и момци, с първи и поседенки, юнаци по планините, мъже в хладни механи. Какви деца раждала българска майка юнашка, какви момци ражда хранила нашата земя хубава. Кой не знае Чавдар войвода, кой не е слушал за него? Водил бе Чавдар дружина, тъкмо до 20 години и страшен беше хайтутин за чурбаджи и турци, а заклети сурмаси Крилов бе Чавдар войвода. Чавдар дружина тръгва отива, пътя слава на страшен, аз мога млада загина, но стига тази награда. Да кажа някой народът, умря за мен, за правда и свобода. Потико народа тежко живя, винаги му бил горчив хляба. И се за свободна държава той мечтал и тайна забитка с тягал. Събрах и ви написах подред това, което е известно за вашия род и език. Разяждаше ме постепенно ревност и жалост за моя български род. И
и много труд употребих, докато събрах и обединих историята му в тая книжица. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Преписвайте тая историца и платете, нека ви я препишат, които умеят да пишат. И пазете я, да не изчезне. Икона жива на един народ, ръка, която като свеж трепери, очи, които българския свод отново си небата си намери. Килията на манастира стар побира робската велика жажда. История славяно българская за българския народ, за царе свети, за всички български забрани и събития, събрани ради пейс хилядати. Разумни и юрби, поради що се срамиш да се наречеш българин? Или не са имали българи царство и господарство? Ти, българино, не прелщай се, знай свой род и език. Паисий, 1762. Майката земя пази костите на нашите герои. Пази, знаете, знайни и незнайни жертви, сестинския удар на българската свобода. Сега,
тича в ръцете Васил Левски, бе той е герой. Той е малък спечелил сърцата, той е малък засмял ценирал. За република чиста и свята бе разказвала майка дълбок. Преда ми очаквани стреп, Левски апостол, смелия дяк. 9 години тъжки, аз е бездомен, без сън, без покой, под фунда с чужда почина и много, и сърце порасло за кръст готово, и носи съзнание крепо си светлина, народът ти възлипя в родската страна. Думите му бяха проси и кратки, пълно с упование и надежди и сладки. Гложи той често загум за лъва, за като е нагрижна обща съдба, но часът, която ни беше неизвестен. Смъртта беше близо, но страхът далеч, и то не прислуш на предателска реч. И на всички проси гордо изпитание, и един от теб даде до мълчание, и казваше, аз съм Левски имена, и никой то име не спомена. Февруари 1873 година. Близо край град София е обесен верният син на България, Васил Левски. О, майко моя родина мила, защо те жално, те милно плачеш? Гарване и чицо проклета, на чий гроб те грозно грачиш. О, зная, че плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, е глас в пустия. Плачи там близо край град София, след час видях черно месило и твой си Българио виси на него с страшна сила. Гава град си грозно зловесто, седай вълци виех в полето, ставци се моят Богу горесто, зимите клацат пестят цицата, зимата е своето зла песен, вигове гонят тани което, и студ и мас, плац писна деста, навява от ате, скъп на сърцето. Моя
на Балкан. Потънал в карлиши пъшка, юнак с дълбока нагардирана, юнак в младост сила мъжка. На една страна захвалил пъшка, на друга себе на две струши. Читам неят, глава селюшка, став руки на цяла вселена. Лежи юнакът на небето, слънцето спрял, сърцето пече, шатварка пеене в полето, кръвта още после тече. Жатва сега пейте рубини, те с тъжни песни греят и слънце. В тази робска земя ще да загине и той е юнак, но мъхни сърце, той с който падне в бой за свобода. Той не умира, него жалеят земя и небе, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Денем му сянка пази орлица и вълк му ближе ранната кръв. Над него сокол юнашка птица и се забрат за юнака грижи. Сводане песен, гора да шуми, вятъхове Балкана, пеха и душка пес, и за мотиви бяла премена, чудни прекрасни песен поемат, тихо нагаде трава зелена, и при юнака дойде да се мен. Една разбилки рана Боже, друга го пръсне с вода студена, срече го в уста целуне Боже, и той я гледа мило засмена. Кажи ми, сестро, де е караджата, де е моята вярна дружина? Кажи ми, пък не вземи душата, аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръце, па се прегърнат, и с песни хръкнат те в небесата. Летят и пеят друде отъмнат, и търсят духът на караджата. Но съм на вече и на Балкана, и юнакът лежи, кръвта тече, вълкът му ближе лутата рана и слънцето пак пече и пече. Пред нас света са се разкрит с бъдне нашите дела.
щедрата сила, ти свята Ботева земя. Потомци Ботева змени, гордо динат тя, създание и жар и много сили по Ботевски с непокорен света, духът ти вести млад и непокорен, пълнува нашите сърца, че ти народа си поровен. Отдаде всичко младостта, роден сърцето на България, повел бой за свобода, прегърната старият Балкан. И ти се сраз межността, остави майка и венчу, семейство, братя и баща. Ти за отец мило, загина бой за свобода. Възстанието през април не бе позор, а паметник за доблести герои. Европа е изненадана от фаназор, от фанатина на османско войство и не направено българка една, априлско наме с любов уши. Дарайна княгиня бе тази жена, от нейното наме свободата си.
младите дружини как прохода правят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урната тива и тела я стелят и кръв я залива, бури подир бури. Рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите! И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с думи вик: ура! На този ден велики свят възкръсна българския дух отново и като чист кристален цвят победна звънна българското слово. Земята на достойни синове, на Аспарух Борис и Калян, отседвана от злото върхове. Отново гордо и свободно забреща, с шипка редом перощича и батак брещат със славата на красотата. Не сте учеби името ми сврато мрак, на свобода и страда на съртечената. Този ден е дена сбъдначи мечти. Възкръснала от 5 вековен гроб България, отново към слънцето лети, отхвърля времето на смиреният роб. Тя ще ни съзре, ако ти бегани, да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удари. Всяка душа плава. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата! Някой си изпляска. От трупове мъртви върнаха за частка. Кът демони черни над черни роят, катурят, стопанят, като живи пак. Ест. Нощ Балканът. Щом буря се фаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век. Когато казва Шипка, стани прав, за тебе Шипка и за теб светиня. Тя ожалява миналите дни и утрото на нашата родина, пред подвика на нашите деди. Стани прав, ще гордече смогли топовите наследници с гърди и в оня бой велик се издържа. И стъпи се на Шипка връх свестен, чужи цветя, поличи смирен. И ти без този съд поносен ден не ще се българче на жилодено. На те, Българо, свещена, покланя песните си сега, на твоите рани гърбесена, на твоята жалост и държа, на твоите сълзи въздишки, на твоите страсти тега и на веница мъченички, кой е гре на твоето чело. Българио, на живи и на мъртви, Българио, безброй баташки църкви, с гробища и с паметници свечи, с този жертвен въздух, който свети. На тебе вечно като вечен огън, аз искам да се събера като стик и пред братската могила превоя и пречипка коленичи смирено. И без да казвам колко те обичам, с една сълза и кървава и страшна, за цялата ти обич се отплащам, сълза на радост и от скръб проляга, сълза на радост, ти, която цялата си избрана.
обичам нашите планини желени. Всичко българина си наричам първа радощина. Аз съм българче. Свободна, в край свободен аз живея. Всичко българско родно любя тата и милея. Аз съм селекът. За кота пристата времето, за него рина. Аз си богат, много богат, има богатство се ме родина.
Герой паднали за свободата, незабравими български чада, дойдето слънце грее в небесата и блика извъдна вода, дойдето птици пеят в забрави и сред чернозема семена, признател на България ще слава безсмъртните ви светли имена. Пожелаваме ви да продължавате да носите в сърцата си огъня на възрожденското родолюбие и да дарявате на децата ни образованото с български дух. Бъдете здрави и усмихнати. От името на всички наши и ваши ученици и от името на всички родители ви подаряваме знамето на България по случай празника 3 март.